има интересни работи, животинки. Ти като ги снимаш тия правилата, успяваш ли да станеш отгоре надпис? То е, виж сега, не е като да четеш точно, да имат визуална представа какво представлява. Защото ти, ако всичко ми го дадеш, не, то няма да дойдат тогава. Няма да дойдат, да, това ти казвам. Да. Така. Тук е динозавър. Това е пещерната метка. Да. Тази пещерна метка, колкото загадка от някъде там. Но трябва да ги да и снимаш така. То се фаща. Тя иначе камерата е хубава, тя е широко паща. Оръдие на труда, това сме получили по биология. А не по биология, по история. Да, нещо такова беше.